миналото предаване ви показахме как в панелен апартамент в столичния квартал Бъкстон са регистрирани 89 фирми, без собствениците да знаят. По търговския регистър на този адрес има 89 фирми регистрирани. 8. Моля. Ето и още два примера. Апартамент в столичния район Връбница с регистрирани 65 фирми. Апартамент на шестия етаж в столичния район Подуяне с регистрирани 178 фирми в него. Тогава много от вас реагираха. Как е възможно да има толкова фирми, регистрирани на домашния адрес на хора, които дори не подозират? И това създава проблеми и опасности за тях. Решихме да проверим защо законът не забранява това. Потърсихме колко фирми има в България и колко от тях са активни. По данни на Агенция по вписванията, към момента са регистрирани над 1 милион фирми. От тях реална дейност развиват около 600 хиляди фирми. Всяка година расте броят на фирмите, които се регистрират. Те са десетки хиляди годишно. Колко от тях обаче са регистрирани на чужд или несъществуващ адрес? С нас се свърза жена, потърпевша от точно такава фирма, регистрирана на домашния адрес. По нейна молба, от съображения за сигурност, ще скрием лицето й, но нейната история е като на още много българи, жертви на такива фиктивни фирми. Тя има обикновен апартамент в панелен блок в столичния квартал Люлин, но това не спира изобретателните бизнесмени да регистрират несъществуващия си офис там. Преди около година и половина започнаха да пристигат в пощата ни сметки, които определено не бяха наши на нашето семейство. Телефонни сметки, всякакви писма за въпросната фирма, работна агенция Универсал. Беше странно, защото в началото решихме, че е просто някаква грешка, но те продължиха да пристигат. В един момент установихме, че въпросната фирма е регистрирана на домашния ни адрес. Видяхме го първо на въпросните сметки, които пристигаха, след това го установихме и в търговския регистър. Тази фирма е собственост на македонски, косовски граждани, както и на албански. Съдружниците са общо 5 на брой. Установихме, че те са регистрирали тази фирма преди около 2 години на този адрес. Самата фирма се занимава с посреднически услуги за работници в чужбина, т.е. граждани на Косово, Албания и Македония идват в България, за да могат да заминат след това на работа в Европейския съюз. Семейството ми живее от 96-та година на този адрес. На него никога не е имало регистрирана фирма, никога там не е имало офис. Това е един домашен адрес и никой от хората, които са регистрирани там или изобщо имат някакви документи за този апартамент, никога не е давал разрешение на който и да било да регистрира каквото и да било на този адрес. Попитахме омбудсмана на Република България Диана Ковачева, бивш министър на правосъдието и доцента по търговско право в Софийския университет Таня Бузева, защо когато някой подава документи за регистриране на фирма, служителите и съдиите по вписванията в търговския регистър не проверяват нито дали има такъв адрес, нито дали има такова име и ЕГН, нито дори спесимена от подписа му, с който ще се подписват парични плащания. Длъжностните лица по регистрацията нямат задължение да проверяват адреса на управление на фирмата, когато тя се регистрира. И всъщност това е един от проблемите. Много често хората и не подозират, че на техния адрес са регистрирани търговски дружества, дали едно, дали са повече, е еднакво укорително. Всъщност, наистина няма достатъчно добра защита по отношение на гражданите в случаите, когато фирми се регистрират на техните адреси. Обикновено, когато търговско дружество посочва недействителен адрес или не собствения си адрес, то най-често цели нещо повече. По-голям за мен е проблема, когато се посочва несъществуващ адрес. Изпълнителният директор на Агенция по вписванията Габриела Козарева, както и ресорният заместник министър на правосъдието Десислава Ахладова, отказаха да говорят пред нашата камера. Изпратиха само уточнението, че в обхвата на проверките, извършвани от длъжностните лица по регистрация, не влиза проверка на обстоятелството истинност на декларирания адрес по регистрация на търговеца. С което на практика потвърждават, че никой не проверява дали декларираните от фирмите адрес, имена и подпис са истински, дали са наживи или починали хора и така нататък. Но, че така е по закон.
В последните години в институцията на омбудсмана постъпват доста жалби от граждани за това, че фирми без тяхно знание и съгласие се регистрират на адреса на техен собствен недвижим имот. В тези случаи гражданите не са защитени в достатъчна степен, защото фирмите не са длъжни, когато се регистрират, да предоставят никакви доказателства за правното основание за посочения избран от тях адрес. Освен това, гражданите в своите жалби се оплакват от обстоятелството, че те често са безпокоени от страна на призовкари, които връчват призовки за съответната фирма за водене на съдебни дела, от частни съдебни изпълнители, които връчват покани за доброволно изпълнение, от контролни органи, които идват за да проверят съответната фирма. А хората, в чието домове някой е регистрирал фирмите си, се опасяват за сигурността си. Писмата продължават да идват. Мен това, което ме притеснява е, освен че съдия изпълнители предстои вероятно да пристигнат, а на съдия изпълнител няма как да му обясниш, че ти не си този, нали, в началото, когато се опитат да нахуят, например. А също така, каква ми е гаранцията, че утре няма се събуда с барети пред вратата, защото, примерно, има участие в някаква схема, която не е ясна. Пак казвам, тези хора нямат легитимен адрес, нито един в България. Вече година и повече никой не прави усилие тази фирма да спре да бъде на домашния ми адрес. Тъй като не искаме тази фирма да остане анонимна, ние също тръгваме по следите й. Според регистрацията и в търговския регистър, тя се занимава с посредничество за изпращане на чужди граждани, предимно от Косово, Северна Македония и Албания, на работа в Европейския съюз. Търсим ги на другите два адреса, от които фирмата е пускала обяви за набиране на работници. И двата са в краен столичен квартал – Орландовци. На мястото на единия адрес заварваме празно помещение, в което би трябвало да се помещава офис на тази агенция за наемане на работници за Европа. Няма кого да попитаме дали изобщо се е помещавала там. На втория адрес, пак в Орландовци, намираме складове, които се отдават под наем. Никога не е имало такова, 36 години работа тук. Ето това е проблема, че те се водят по адрес на регистър. По седалище се водят тук. На кой? На търговския регистър. Кой адрес? На Одеса 36. Значи няма и ако обичате да напуснете, това е частен дом. Очевидно е, че и тук фирмата никога не се е помещавала. Членове на моето семейство и аз самата започнахме една дълга обиколка на институциите. Започнахме с общината, където ни казаха, че проблема не е техен и че няма как да го решат. След това се опитахме да подадем сигнал в районното полицейско управление, където също ни казаха, че това просто не е техен проблем, те няма какво да направят. Агенцията по вписване беше една от институциите, която потърсихме също, нали, междувременно. Оттам ни казаха, че те няма как да отпишат въпросната фирма, ако това не бъде пожелано от собствениците на фирмата. Подавали сме и телефонен сигнал, питали сме и хиляди и адвокати включително как можем да решим този проблем. Последното, което направихме, е да подадем сигнал в прокуратурата, тъй като смятам, че има доста данни, които говорят за това, че дейността на тази фирма е възможно да бъде съмнителна. Най-малкото никой не регистрира фирма на чужд адрес, ако тя има легална дейност. Просто това е ясно на всички. Има редица случаи, знаете, имаше и шумни акции преди време с продажба на паспорти. Не казвам, че това е такъв случай. Може би властите трябва да установят. Юристите признават, че служителите и съдиите в търговския регистър проверяват само дали са на лице всички необходими документи, но не и достоверността на данните в тях, защото нямат такова задължение по търговския закон и по закона за търговския регистър. Гражданите имат възможност да се защитят по съдебен ред обаче, като съответното лице, собственик на имота, сезира окръжния съд с искане да бъде заличен адреса на фирмата, която се намира в неговия собствен имот. Спомням си, във вашето предишно предаване вие изнесахте факти за десетки фирми, регистрирани на един и същи адрес, което на практика би означавало, че гражданина трябва да води отделно дело за всяка една фирма, за да бъде заличен адреса, което наистина ще го натовари и финансово. Но в защита на собственика на сграда, апартамент, на чийто адрес са регистрирани повече дружества, някак
някак си не бих могла да предложа средство, за да се защити, освен да изпрати сигнали до съответните контролни органи. Той не е активно легитимирано лице в производство по търговския регистър, не може да иска заличаване на вписването на съответния адрес. Тоест, наистина за него остава само възможността да сезира всички възможни органи с идеята някой да разследва. Освен вас, гражданите, които сте жертва на самонастаняването на тези фирми във вашия дом, оказва се има и още една категория потърпевши. Когато става дума за легален бизнес на чужди фирми, най-често те се регистрират тук на адресите на адвокатски кантори или счетоводни къщи. Запитахме се, кои са адресите с най-много регистрирани на тях фирми. Първенството държи улица Московска 21Б в сърцето на София. Там, оказва се, се помещава счетоводна къща, която обслужва над 500 чуждестранни фирми и на това се дължи регистрацията им на този адрес. Оказва се обаче, че и тази счетоводна къща има същите проблеми. Когато прекратят договора си с такива фирми, също както и гражданите, по никакъв начин не могат да ги изгонят от адресите си и да ги накарат да се преместят, обяснява управителката Павлина Петрова. Представете си, че вие идвате като клиент при мен, ние преговаряме, договаряме си и започваме да работим заедно. Ние регистрираме вашата компания, ние сключваме договор за счетоводно обслужване и ние започваме да работим с вас. И сега си представете, че минава време, година, две, три, няма значение причината. Ние вече не желаеме да работим с вашата компания и вие сте регистрирана на нашия адрес. Отново, няма законова възможност, която да ни позволява да заявим пред агенция по вписвания, търговски регистър и така нататък, че ние вече не работим с вас, че ние не ви представляваме и че ние не желаем вие да останете записани на нашия адрес. Имали сме такива случаи, особено в миналото, и единственото нещо, което ние сме могли да направим, е да информираме, да изпратим писма, и сме го правили както до агенция по вписвания търговски регистър, така, разбира се, и до колегите от НАП, с които просто да уведомим, но това не води до правни последствия. Запитахме се и кои са хората с най-много регистрирани фирми на чужд адрес в България. Това се оказа поляк Рафал Клоцек, който има регистрирани у нас 209 фирми. Фирмите на поляка носят имената от Fuel 1 до Fuel 159, плюс още няколко с отново еднакви имена. Неговият управител пък, полякът Робърт Артур Скорупка, е на върха на класацията с най-много фирми в България, на които е управител – цели 207 фирми. Търсим адреса, където са регистрирани фирмите на поляците. Това се оказва къща на улица Уилям Гладстон, в центъра на София, на 20 метра от пешеходната част на булевард Витоша. На втория етаж там се помещава счетоводна кантора. Попадаме на управителя Валентин Иванов. По търговския регистър тук има регистрирани 210 фирми. Гордо. На полски гражданин, да. Рафал Клоцек. От отдавна вече не са регистрирани тук. По търговския регистър и до момента се водят. Много фирми се водят на съответния адрес и не са там вече. Така, Ли бяха? Кога се махнаха? Кажете нещо. 2015 година. Ги няма тук. Да, крайно 2015. Напуснаха България или искате да кажете? Не, те са само регистрирани тук. Те никога не са били в България. Какво разбирате под напуснали България? Ами, примерно, развивали се някаква дейност, да. Не са ли развивали, спряли ли са? Официално си развиваха дейността в Полша. В смисъл, през Полша. Но така, с регистрирани тук фирми. Да. Каква дейност развиваха? Гледам, че по регистрация предимно петрол, газ и такива неща. Тристранни операции. Какво значи тристранни операции? Това значи закупуват, образно казвано, гориво от Англия и го продават в Полша. През България в Полша. Виждали ли сте ги? Познавате ли ги? Естествено. Как смятате, че ще се регистрират тук, ако не ги познаваме? Ами те все още се водят тук на този адрес. Не са си сменили адресната регистрация. Нищо. А дали са закрили фирмите? Знаете ли нещо? Не, те за да закрият фирмите, не знаете как е законодателството. Трябва да си вземат удостоверение там за липса на външни задължения. Иначе търговски регистрация няма да закрият.
Тоест, това тук винаги си е било счетоводна къща, така да кажа. Не е било частен, но просто са използвали вашия адрес, за да бъдат регистрирани тук. Те ли ви потърсиха? Да. С какво се занимават тези хора? Полша същата дейност ли развиват? Имат ли фирми? Е, това не мога да ви кажа сега. Прави впечатление, че на името на един има 210 фирми. Визини, това е твърде много. Да. А другия е управител на още повече. Еми, вижте, както и ние, така и те, всеки се опитва по някакъв начин да се намери вратичка в закона. Тогава в Полша закона специално за горивата е бил такъв, че, образно казано, примерно над 100 тона частна фирма, която не е лицензирана, не може да внася, не може да търгува. И те, избягвайки по този начин закона, си създадаха тогава 160 фирми и с 7-8 от тях си работят за един месец, следващия месец с другите, така по този начин си... Колко време продължиха да работят тук? Ми, мисля, че около година и половина осъществявах такава дейност. Оказва се обаче, че българският НАП е разкрил полската схема, направили са данъчна проверка и са дали поляците и на полската прокуратура. Схемата, според която горивото само на документи е минавало през България, е източила милиони ДДС от полския бюджет. След като полските власти се заели с тях, те престанали да идват в България. Фирмите им обаче и до ден днешен са активни и са на точно този адрес. Дори и поляците да са осъдени, някой ден могат да се върнат тук и безпрепятствено да продължат схемите си. Как да се поправят законите, за да се прекрати това? Действително има нужда от промяна в закона. Няма как да стане без законодателна промяна. Въпросът е да се прецени къде точно да бъде насочена тежестта. Дали към изискване към длъжностните лица по регистрация да правят проверка служебна на адреса на управление или пък към самите лица, които искат да регистрират фирми, да предоставят доказателства. Според мен подобни промени биха могли достатъчно да бъдат направени на подзаконово ниво. Като се промени, да речем, наредба номер 1 за водене на търговския регистър и се предвидят тези задължения за проверка на длъжностните лица по регистрацията. Електронно правителство и свързани масиви данни, плюс възможност на всички заинтересовани служебни лица, а и не само, и на бизнеса, възможности за проверка би могло да определено да помогне на този проблем. И така, както се оказа до тук, всеки може да подаде фалшив адрес и фалшиви данни за регистрация на фирмата си, да регистрира стотици фирми на чужд адрес, където хората дори не подозират, а те, били те обикновени граждани или счетоводни и адвокатски кантори, нямат никакъв механизъм да ги изгонят оттам. Дори и да се оплачеш на община, полиция, агенция по вписванията, оттам също ти казват, че не приемат такива жалби и нямат правомощия да решат проблема. Признава го и председателката на Комисията по правни въпроси в Народното събрание Анна Александрова. При сега съществуващата нормативна база те нямат такъв ангажимент да упражняват контрол по отношение на това дали подписа е на съответното лице, дали този адрес съществува или не съществува, дали наистина е достоверен. Отново проверихме в търговския регистър. Точно заради това, че никой не проверява достоверността на данните, се оказа, че босовете на групировки, убити преди 20-ти на години в така наречената гангстерска война, имат фирми, които и до ден днешен са активни и работят. Търговският закон задължава наследниците на покойниците да обявят смъртта им пред търговския регистър. Бизнесът на някои отдавна убити бизнесмени обаче явно няма как да им се отнеме, тъй като не само не е обявена смъртта им в търговския регистър, а управителите на фирмите им продължават да подават данни, според които те са живи и са собственици на фирмите. Повечето от фирмите им са закрити при задължителната пререгистрация през 2011 година. Някои обаче са прискочили и нея и собствениците им се водят живи и здрави в търговския регистър. Така е с фирмата Шанс 93 на Васил Илиев, бос на ВИС 2. Същото е положението и с фирмата на брат му Георги Илиев, VKG Group AD, наследил го начало на групировката. Така установихме, че Иво Карамански, наречен Кръстника, убит преди 21 години от всичките 27 фирми, на които е бил собственик и 6 на които е бил управител,
Има 3 активни работещи в момента. Тръгваме да ги търсим. Първата, Корона Експрес, би трябвало да се намира на булевард Никола Петков 24. Питайте! Фирма Корона Експрес ООД. Говори ли ви нещо? Не. Били сте собственик? Тук живеете ли? Да. Корона Експрес ООД е регистрирана тук и до момента по търговския регистър. По регистрация се води на булевард Никола Петков 24. Нали това е адрес? Това е, да. Но тук има много голямо объркване с и номерацията, и името на улицата. Дори номерата вече са разменени, разбирате ли, честни и нечетни. Значи фирма Корона Експрес ООД се е била някога и на момента се води на Иво Карамански. И, доколкото знам, на времето Иво Карамански живееше, но той продаде къщата. Значи, както е светофара от горната страна на улицата и тя половината къща беше там. Търсим и стария адрес, който, оказва се, отдавна е продаден. Говори ли ви нещо Корона Експрес ООД фирмата? Не. И до момента се води тук по търговски регистър. Не. Такава фирма, нещо, кореспонденция, не. Някакви писма. Не, мога да ви дам нашата фирма, с която работим. Вие от кога сте тук? От колко време сте? От 2 години. И питаме за Корона Експрес. И като дойдохте тук, заварили ли сте такава фирма? Не сте, не знаете нещо. И до момента се води фирмата тук и не е отписана, не е заличена. Никой не идва да ги търси. Не. И тук няма следа от активната и днес фирма на Кръстника, която има дори 2 наложени запора от 2011 година. Отправяме се към адреса на втората фирма – Мултифарма ООД. Фирмата е с капитал 5 милиона лева и също има 2 запора. Тя би трябвало да се помещава в апартамент в столичния квартал Банишора. Четвърти апартамент. Вие ли живеете? Да. Тук има регистрирана една фирма Мултифарма ООД. Говори ли ви нещо? Не. Знаете ли от кога живеете тук, от кога сте собственици? Не сме собствени, под наем сме. Под наем сте, така да, ли? Да. Някой идва ли да търси фирма Мултифарма не, ООД? Не, не са търси никога. Някакви документи, не. Някакви писма. От как сте тук? От колко време сте тук под наем? 10 години. 10 години никой не е търсил фирма? Никой не е търсил. Фирмата се води на Иво Карамански. Нещо говори ли ви това? Някакъв престъпник беше... От негово име някой да е идвал, да е търсил. Имах предвид, че фирмата е жива и до ден днешен функционира. И затова искаме да видим, тук е регистрирана. Няма такова нещо тук изобщо. Това си е частен дом, няма... Не са идвали при нас. Не. Ето почтата ще идва, това няма такива глупости. Изобщо за пепа чул. Ами... Казва се, че до днешен е живо, не е закрита. Това си е сигурно на мъртвия, го попитайте. И втората фирма на Кръстника е неоткриваема. Опитваме се да намерим третата – Карам ООД. Адресът ти на булевард Цариградско шосе в столицата е там, където още от преди 89-та година се намира печатницата на ИПК Родина. Днес тя не просто е продадена, а разрушена и на нейно място започва строеж на жилищен комплекс. Явно третата фирма на Карамански никога не се е помещавала тук. Свързахме се по телефона с дъщеря му Александра Караманска, но тя отказа коментар. Намерихме активни фирми и на Фатик, и на Илия Павлов, и наред още отдавна убити герои на гангстърската война. Така не е ясно кой върти фирмите им до днес в нарушение на закона. За сега никой не може да попречи. Много често зад този неверен адрес стои по-тежко нарушение или дори престъпление. Омбудсманът Яна Ковачева ще внесе сигнал в Министерството на правосъдието и ако не се вземат мерки, ще инициира промени в законите. Председателката на правната комисия в Народното събрание Анна Александрова обеща промени в закона. Сега разбирам от вашето разследване, че всъщност тук се оказва голям проблем по отношение на адресната регистрация, на многото адресни регистрации на едно и също място, освен това и на несъществуващи адреси. Въпросът е
да се помисли тук дали не следва да приложи механизъм както при физическите лица. Тоест, адресната регистрация на съответното дружество да става със съгласие на собственика на имота или с вид договор, да кажем договор за наем или договор за взаимодействие между счетоводната къща и адвокатската кантора, нали, към фирмата, която регистрират. Тук вече е въпрос на дебат, който ще организираме и да видим агенция по вписванията има ли такъв механизъм, има ли достъп до всичките тези данни, за да проверява наистина достоверността. И сега, благодарение на вас, ще инициираме подобен дебат за промяна в Търговския закон по отношение на адресната регистрация на фирмите. Ясно е, че стотици фирми на един адрес трябва да са сигнал към властите и към НАП, и към прокуратурата за замислена престъпна схема. И те трябва да проверяват, разследват и неутрализират тези схеми. Ясно е, че без промени в закона няма как да се изгонят фирмите от апартаментите на хората, които нямат нищо общо с тях. Защото те никак не са малко. Дори ако само 10% от активните фирми правят такива схеми, това означава, че 60 000 фирми у нас на българи и чужденци се крият и правят престъпни схеми.